осъществяват действия по предотвратяване на възникналия пожар при пътно-транспортното произшествие. Те са придружавани от линейка с медицинско лице. От началото на годината Столичната дирекция на пожарна безопасност и защита на населението са участвали в 139 пътно-транспортни произшествия с застрашени граждани. Продукт активна грижа на места по решението е повикан. Черепно-мозъчна травма. Също така един пострадал в момента няма дишане и сърдечна дейност. Третият е с силно кръвотечение от лявата ръка. Четвъртият пътник има само леки окултни рани. Изчупване на базата на черепа трябва да бъде евакуиран с помощта на хеликоптер. За тази цел парамедикът се обажда на телефон 0810-200, за да се осигури въздушен транспорт. Това е кол-центъра на активна грижа. Това време се изважда, както виждате, всички пострадали от автомобилите.